И така, твой ден продължава. Евелина Славкова и Любомир Стефанов са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Добре, заварили. Това, което ви попитах, след като вече са ясни така кандидатите, имаше ли известна изненада у вас? Казвам го по-меко, отколкото като ви попитах, влизайки в ефир. Но имаше ли наистина някакъв ступор в всичко, което така се оформи на финала? На финалната права преди старта на кампанията? Имаше изненада. В мен лично имаше изненада. Може би това беше, визирам Антон Хекимян и неговата кандидатура, разбира се. Може би това беше последният човек, който бих се сетила, че може да бъде номинация. Така че, в крайна сметка, Борисов каза, ще бъде нестандартно решение, ще има изненади. И мисля, че си спази това обещание. Към нас, като избирателя. Само казвам за нашите зрители да не се чурят, излъчваме картина на живо, продължавайки си анализа тук в студиото по повод ясните кандидати за тази битка. Господин Стефанов, при вас имаше ли изненада? Имаш. Въпроси, които се появиха и все още стоят? Не, понеже следейки всичко градски... Всичко е обяснимо, казвате. За мен да, но следейки градския фолклор и имената, които се завъртяха преди това като възможна номинация на ГЕРБ, не бях изненадан, че спяха на Антон Хекимян, тъй като имаше и други още по-изненадващи забавни имена. Но да ги оставим за градския фолклор. За мен кампанията ще стане и стана интересна. И беше на път да бъде безинтересна, еднопосочна. Сега включването на Хекимян определено раздвижи нещата. Какво променя обаче и ще промени ли включването на тази номинация, разпределянето на силите и ще промени ли по някакъв начин нареждането на пъзела? Първо, очакването е една от интерпретациите за издирането на Хекимян, че Борисов подарява София, спазарил я и така нататък. Цветанов направи аналогия с Цецка Цачева от 2016-та с кандидатура. Не мисля, че да. Когато Радев спечели първия си мандат. Тогава ГЕРБ имах самочувствие, че магаре да вържат, ще стане депутат, президент и така нататък. Мисля, че с тази загуба на Цецка Цачева това... този подход мисля, че трябва да бъде изтрит в тяхната сина. Тоест, отхвърляте една такава хипотеза? По-скоро смятам, че връщайки се към това, което казах, че спазарил я и така нататък, каква е политическата логика от това нещо? Няма политическа логика Борисов да го прави това нещо. Може би няколко по-скоро хипотези в тази посока. Първо, това не е първото име над партия на кандидата, което ГЕРБ номинират. Нека да припомним професор Герджиков, нека да припомним Габаровски като кандидат за министър-председател. Така че няма изненада, че се търсеше надпартиен кандидат в София за такъв пост. Първо, със сигурност, първото нещо и желание е да има отърсване от това 18-годишно тегло в София като управление на ГЕРБ. Тоест този надпартиен кандидат да не носи греховете. Забележете само, че в представянето на кандидатурата на Антон Хекимян. Борисов, той каза, ще правя. Да, но той каза, ще правя ревизия или преглед, не знам точната дума, коя беше инспекция на инфраструктурните проекти. Тоест, няма да има такава мекота на приемственост между Фандъкова и Антон Хекимян. Не мисля, че той ще защитава управлението на ГЕРБ, но няма да бъде и да носи толкова тежест, тази тежест. Друго нещо, в това, което питахте, дали в крайна сметка ще има някакво разпределение, дали някаква огромна промяна ще има. Нека погледнем изборите през април месец, където ГЕРБ в София имат около 115-120 хиляди гласа, с така по-сериозна дистанция от Продължаваме промяната Демократична България, които са около 170-180 хиляди гласа. Така че този твърд електорат, в крайна сметка, ще си застане зад кандидати. Ма и вашето последно проучване на тренд показа ножицата изключително да, на национално ниво. Казвам на база на предишните проучвания, 7% разлика. Да, но имайте предвид, че Продължаваме промяната Демократична България, първо голяма част от техния електорат е концентриран в София и спаси София, всъщност успява да компенсира тази загуба от сглобката в рамките на столицата. При Хекимян има един основен, защото казах, нали, да
си мобилизират твърдите ядра. При Васил Тързиев, от това, което видяхме, също има някакво разколебаване в електората заради ДС, миналото му, нали, всички роднини и така нататък. В интервю, някакво онлайн интервю, той казва, че има едно по-добро ДС и едни, които са били лошите. Нали, тези неща няма как да не разколебават електората. Това е единия проблем при тях. Другият проблем при Антон Хекимян, освен, нали, целият казус, в който и вие, медиите, по един и друг начин смятам, че страдате, той ще трябва да отговаря на въпроса. Бил ли е зависим от ГЕРБ, когато е правил своята редакционна политика? Това е въпрос, който със сигурност ще трябва да намерят адекватен отговор. И другото нещо, което е, разбира се, той не трябва да разколебава ГЕРБ. Давам ви един много прост пример. 2019 година Майя Манолова, като кандидат на БСП, каза, си мисля, ще са ми сигурни и се обърна цялата си риторика и всичко към Демократична България, към тази общност. Да. Те я подкрепиха, но в крайна сметка тя разочарова БСП, които не излязоха да гласуват за нея. Просто те останаха разочаровани, че тя не се припозна с тях и някак си искаше да се дистанцира от тях. Така че Антон Хекимян ще трябва да направи всичко възможно да мобилизира и твърдия електорат, и, разбира се, да търси периферия, каквато е, прощайте последно изречение, каквато е и другата идея на Борисов с над партиен кандидат, да разшири твърдото ядро и да бъде мобилизирана някаква периферия. Има ли обаче поле за обиране на тази периферия, за подкрепа и от БСП, и от Възраждане на евентуално втори тур, ако влезем в тази хипотеза, господин Стефанов? Не, едва ли ще станем свидетели на това, което чух да говори един от кандидатите на ПП за Бургас, който обясняваше, че бил правилната кандидатура, именно понеже може да привлече вот и от БСП, от Възраждане, което неговите партийни шефове, които помолиха да не седят, ако може, парламентарна зала до Възраждане, как ще преглътнат след един месец, не мога да си представя, но ето ги нещата. Прозират, между другото, каква реалност ги чакат тези хора след един месец. БСП и Възраждане София със сигурност ще са важни като гласове. Ако трябва да заложа някой, който би могъл да ги мобилизира, това е Антон Хекимян. Ако трябва да избира между Васил Тързиев и Антон Хекимян. То показвате по-големия. Категорично. Не само като професионалния му опит и кариера. Начинът, по който е говорил от Разел новини, когато беше още репортер, т.е. когато не беше в командваща позиция, беше доста по близко в оная част на нещата. И когато в Калока ги поставя. И прочие, и куп други неща, абсолютно. И това ще му даде предимство. Не защото рязко ще го хареса, може да им говори. Васил Тързиев не може да говори на тия хора. Просто не знае как. Той, между другото, не знае как да говори политически и да се държи политически. Опитва се да се научи, затова почне кампанията 3 месеца по-рано, да изчисти доста на ясноти, да отговори на въпроси предварително, сам да си ги зададе, да отговори на опонентите му, което е добра тактика. Но стратегически се оказа слаб ход, защото в момента не виждаме да вдига, а държи едно ниво. И най-вече партиите зад него, аз не ги виждам къде са. Факт е, че Продължаваме промяната не е и партия. Тя няма структура, т.е. няма кой да застане зад него. Демократична България не е много ентусиазирана да го припознава, както виждаме, тъй като, както аз го наричам, района София 1000, Държавна сигурност, като чуе, хвърля напалмови бомби. Няма как да стане тая работа. И в един момент той е малко в небрано лози. Хем е кандидат на тая общност, хем не виждам някаква ентусиазирана подкрепа, която да го бутне напред и да щупи това плато и да набере преднина. Защото ако на национално ниво тия проценти са 7, София би трябвало да са 17. И не ги виждаме такива. Изведнъж почва да се говори рязко от този ден. Моят основен опонент е кандидата на ГЕРБ, вече го именуваме. Кой е? Отиваме на избори и отиваме на балотаж. Ама нали щяхте да бидете на първи тур? Сега изведнъж за балотаж заговорихме. Ами ако накрая Борисов се окаже прав, че Хекимян не е номиниран да участва, да спечели. И той пък да вземе да спечели. В последните 5 минути да продължим посоката на разговора в контекста на стартиращата кампания. Очаквате ли тя да бъде кампания на конкретиката, кампания в която да се заявят проблемите според всеки един кандидат, обаче и решенията на тези проблеми? И другото, което си мислих, е дали популярността е достатъчен кос за един кандидат? Сигурно е бонус. Поради тези причина Васил Тързиев беше издигнат много по-рано, защото той трябваше да навакса една популярност и разпознаваемост. Това също е аргумент в посока на издигането на Антон Хекимян в контекст на това, че той е с много висока разпознаваемост. Представете си, да беше лично дори твърд партиец, нали, лице на ГЕРБ, в крайна сметка в първите 2 седмици от кампанията ще трябваше да се занимава с това, ама кой е този човек, нали, да му запомнят името избирателите. Така че това също е в разпознаваемостта, е важен фактор в крайна сметка, независимо в
това посока, хората да знаят твоето име. Тук ГЕРБ са си решили със сигурност казуса. По отношение на това, дали ще говорят в конкретика решения, неща, които в крайна сметка избирателите искат да чуят. Аз смятам, че по-скоро и двамата кандидати ще разчитат на своят екип. От своят екип смятам, че Антон Хикимян ще разчита на Георги Георгиев, а пък Васил Тързиев ще разчита на Борис Бонев. Да говорят за това какво се случва в общината, какво се е случило в общината, единия лошите неща, другия добрите неща и какво трябва да се направи. По-скоро смятам, че това ще им бъде гърба и основата в рамките на предизборната кампания. Тоест и лица от листите ще бъдат видими, именно защото тези лица могат да дадат отговори на въпроси, които нито Васил Тързиев може да каже. Гледахме немалко интервюта, нито пък Антон Хикмян, който в крайна сметка очакваме сега да видим какво ще покажа и колко бързо ще се научи, колко бързо ще излезе от обувките на задаващия въпроси в обувките на човека, който получава въпроси и трябва да отговаря на тях. Това е сложен процес, да видим колко бързо ще успее да се справи. Отговорността е голяма, но позволете ми да го обвържа с националната картина. Борисов иска синя карта, безспорно. София не я отписал, в това бъдете убедени, нито е продадена, нито е подарена, нито нищо. Най-малкото, това по никакъв начин няма да рефлектира върху сглобката, но просто идеята е и концепцията е кой в крайна сметка ще бъде с по-силните карти в края на тази предизборна кампания, която ни очаква и резултатите от нея. Кампанията, това, което предстои да видим, обаче допълвам и тази хипотеза. Теза. То вече е теза, според мен, на госпожа Славкова, за това как Борисов изобщо не се отказва от София. Съгласен ли сте тук? Категорично няма такова нещо. Как може най-голямата парламентарно представена партия да отпише столицата на държавата? Знаете ли аргументите в каква посока са? Той сега ще се разбрал с тях за кметското място, защото е много по-важен общинския съвет. Вчера го чух от ваш колега. Много по-важно е да има властта голямата в общинския съвет, като мнозинство, като решение. И хем да дръпна назад и каже, ми ние нямаме кмет, не носим отговорността. Къде не ви се връзва тази теза? Прощавам ви само на изучение. Това, че начело на листата е Антон Хикимян, само по себе си показва, че мача не е в тази посока. Добре. Абсолютен знак. Това е вярно като хипотеза, че Общинският съвет на 3/4 управлява де-факто общината и де-юре. Но присъствието на двете водачески места на Хикимян показва, че София в никакъв случай не е отписана, той има политическо доверие. Кампанията обаче дали ще бъде пръзана с политическо говорене на това, да, ще бъде по различни причини. Тързиев има нужда да говори политически, за да покаже, че застава политически начало на една политическа общност, като, както казах, в момента няма партийна структура. И другото нещо, опитомявайки по някакъв начин Борис Бонев до себе си, той трябва да докаже, че егото на тази общност вече е станало общностно, а не сбор от егоцентрици, всеки да води за себе си. Няма да припомням Борис Бонев какви ги спретна на предните избори. Така, тук е политическо. От другата страна стои Хикимян. Той наистина може да говори на електората на БСП Възраждане. Обаче пък трябва да не изгуби ядрото на ГЕРБ. Затова му трябва листата, тук възможно съм абсолютно съгласен. Възможно ли отчуждаване? Вчера Ружа Смилова заяви, че тази кандидатура на Хикимян може да отчужди избиратели на ГЕРБ. Това са фантазмите на хора с пристрастия, като всеки един от нас. Не мисля, че Хикимян може да отчужди ядрото на ГЕРБ. Защото, да, трябва да се разграничи по някакъв начин от наследството на госпожа Фандъкова, но то стига до господин Борисов. Почне ли да ги трича подред, в един момент всички, които са фенове на ГЕРБ или господатели, ще си кажат, чакай малко сега, ти от коя партия си номиниран за кмет? Така че да, но това нещо се свързва посредством имената и лицата в листата на Общинския съвет. Там подновяване, там пренареждане на приоритети, ако щете, и липсата на знакови имена в ключови сектори показва при осмислене. Така че Хикимян има лице да застане и да каже, направихме това, но понеже не направихме и онова, ето това в момента излиза напред нагоре в листата. Сега дали ще успее да го разкаже и от задаващия въпрос, ще стане отговарящия на въпроси, предстои да го видим. Свършени времето, финално изречение. Много интересна кампания. Концентрираме се, разбира се, върху София, но интересно. Даже мисля, че е слаба дума. Аз мисля, че е доста скучно, признавам си. Не, имате предвид, че и на национално ниво
не само извън София, а нещата стоят по различен начин. Да. Любо каза няколко пъти много важен детайл, липсата на местни структури. Това ще изяде главата на Продължаваме промяната, защото спомните с Киро Петков, искаше да прави облачна партия, каквото и да значи. Ти си академичен човек, обясни ми, моля да се. Липсата на структури в крайна сметка налива по-скоро в мелницата на ГЕРБ. Националната картина има значение върху местните избори, но местните избори ще имат много особено значение за националната картина. Нямам търпение за нашите предстоящи срещи с вас вече в същинската кампания. Да ги видим какво ще направят. Ще бъде много любопитно, наистина. Благодаря ви много.